В следващите минути с доктор Хасраджиев, който е в студиото, добро утро, както и добро с доктор утро. Мария Петрова, която ще включим по Viber, коментираме тази история с момиче с епилепсия, което беше арестувано от полицаи в София заради притежание на лекарство, което е разпознато като явно наркотични вещества. Значи те си мислят, че задържат за наркотици, тя си взима лекарство. По думите на семейството и тя е носила в себе си нещо, от което наистина и зависи живота. Това лекарство не е официално разрешено за продажба в България. Вече. Престъпление ли е да го пренасяш, да го пазаруваш от другаде, да го взимаш? Василена Гръбчева припомня историята и след това коментираме. Малко след 23 часа на 12 януари, 19-годишно момиче, пожелало анонимност, се опитва да спре такси на столичния булевард Стамбулейски. Докато вървяхме с моят приятел по улицата тук, една патрулка ни спря. Правят им проверка, взимат чантата на момичето. Аз им обясних, че съм епилептичка и ми заеха лекарства с екотията, имах вътре Ривотрил и те за това ме задържаха. Ривотрил е лекарство, което не е разрешено за продажба в България. Това се казва в отговор до Нова телевизия от Здравното министерство. Имаше ли медицински документ в себе си? Имах документ, даже имам и грива на ръката. Задържат я в Трето районно управление в София. Много силно впечатление ми направи това, че не извикаха орган, който би трябвало да я провери от тип жена, а провериха мъже. Потвърдиха медицинския документ буквално на капака. От МВР съобщиха за Нова, че има образувано досъдебно производство по случая. По техни данни, в момента на задържането момичето не е представило медицински документ. Държахаме до 4:30 пред районното с обяснението, че след малко ще бъде освободена и накрая ми съобщиха, че няма кой да провери документите, съответно няма разследващ орган. След което приятелят на момичето се обажда на майка й. Заедно с убийците, заключено детето ми в едно подземие, спуснаха на 12-я час с обяснението, че Ривотрил е забранен за притежание и консумация. Тя нарушила ли е закона? Категорично не. Моята доверителка е носила в себе си животоспасяващо за нея лекарство, което й е предписано само че под друга търговска марка. Семейството си набавя лекарството от Германия. Изписания заместител, който е на нашия пазар, клон Ерекса, не действа добре. От Асоциацията на родителите на деца с епилепсия потвърдиха, че лекарството, което не се продава в България, се употребява масово. Ние самите родители носиме в чантите си лекарства, които за да спасиме живота на децата си. От Асоциацията са изпратили сигнали за случилото се до всички отговорни институции. Казусът и вчера, като го разказахме, първоначално звучеше скандално и си е скандален, но ще чуем коментара и на доктор и адвокат Петрова в началото, после и доктор Хасърджиев. Добро утро. Добро утро. Може ли полицай или който и да било друг да има правото да се запознава с здравословното ми състояние, да изисква рецепта и да реализира арест? Рядко при определени обстоятелства, да, но това, което видях в репортажа, информацията и фактите, които бяха изнесени, категорично не. Никой от нас не е длъжен да се обяснява за здравословното си състояние, да носи в себе си свои медицински документи. Разбира се, разбирам, че пациентката, момичето, е била достатъчно отговорна да има гривна, да представи такъв документ. Но по принцип никой от нас в качеството ни на пациент, особено с такова тежко хронично заболяване, не е длъжен да представя доказателства в тази посока, когато бива спиран за рутинна проверка от органите на реда. А ако се окаже, че в него има лекарство, което не е разрешено за продажба в България, това основание ли е за някакви мерки? Имайте предвид, че това, че лекарството не е разрешено за продажба в България, далеч не означава, че то е забранено за употреба или попада в някакъв списък с забранени или наркотични вещества. Ривотрил е изтеглен на пазара, ако не се лъжа, 2017-2018 година с решение на фирмата, която е била дистрибутор и производител на лекарствения препарат, но той все още се ползва в голяма част от европейските държави. И ние като страна членка на Европейския съюз категорично не можем да ограничим нашите пациенти дали да ползват тези лекарства, а в казуса няма данни дамата да го е разпространявала, да го е продавала и така нататък. А при какво? Е пациент, който употребява лекарство, което доколкото разбираме е закупено от чужбина, така както правят
десетки хиляди българи, особено в този недостиг на медикаменти. Роднина моя, ако пренася лекарство, което някой някога може да използва за постигане на ефект като от наркотици. Защото има хора, които... Ще носи отговорност за някой някъде хипотетично нещо ще направи. Нали? По тази логика не трябва да си купуваме и кухненски ножове, защото някой някога нещо може. Добре, а по принцип могат ли по такъв начин да ме спрат, да ме претърсят? Ей, така, докато си чакам таксито, нали, няма данни, че тя е била в някакво нарушение или в някаква ситуация на извършване на каквото и да е престъпление. Тя се опитвала да си спре такси. От фактите и нещата, които се излагат от вашия репортаж, категорично нямат право нито да ировят в чантата, нито да проверяват медикаментите. Още повече, че аз съм силно озадачена откъде така полицаите разполагат с информация за Риботрил. А не са ли се притеснили, че ако това наистина е пациент с такава диагноза, всяка една стресова ситуация може да подейства негативно? И респективно недоброто обучение, липсата на алгоритми, ако щете дори в органите на МВР, за поведение в едни такива ситуации, показва отново слабости на системата, някаква форма на дискриминация. И накрая за всичко това, под формата на обезщетение, ще плащаме ние като общество. Кажете, понеже допуснахте определени ситуации, при които може да се изисква, не знам, рецепта ли, може ли полиция в определени ситуации да иска рентгеновата снимка да ми разгледа или снимка на панорамна на зъбите или да яда ядрено-магнитния резонанс? По закона за МВР, ако някой от вас придобие качеството на обвиняем и тази информация здравна, която се иска, е свързана с престъплението, което той е извършил, безспорно може да се събира такава информация. Но така от нездраво любопитство или поради недостиг на други способи да извърши някаква предварителна проверка или разследване, категорично не. Ясно. Добре, благодарим ви. С други думи, краткият отговор на въпроса има ли нарушение на правилата. И има, само че не от тая страна, от която си говорим. Не от страна на дамата с лекарството. Точно. Здравейте, доктор Хасер. За мен е по-добро обучение на органите на МВР, за да не се сблъскват и други пациенти с подобно негативно отношение и разрешаване на проблема и с дрегерите, с тестовете за наркотици, които често позитивират при употреба на медикаменти. Хората трябва да чакат после с месеци да покажат, че просто помня. Виновен до доказване на противното. Да. Благодарим ви. Благодарим ви, доктор Хасърджиев. Това, което ние разказваме, е някакво много неприятно изключение ли? Или вие знаете и за други случаи, в които се действа по този начин, за лекарства, които са извън нашия пазар? Пък дори и за такива, които са на пазара, но могат да бъдат прочетени като някакви наркотични вещества. Много е важно да се уточни, че това лекарство се разпространява абсолютно легално на европейския пазар. И да припомня на здравните власти в България, че Европа има така наречения общ европейски пазар и ако нещо легално се продава някъде по Европа, то е легално и в България. Така че не знам кой е дал така съвети на Здравното министерство да излезе с такава позиция, че това едва ли не е незаконно лекарство. То е напълно законно. Съставката в това лекарство е добре известна, позната, предписва се навсякъде, включително и в България. Така че пациентът да е в законно нарушение. Мое право на избор е да предпочета това лекарство вместо тези, които българския пазар ми предлага. Точно така. Да. Вие сте европейска гражданка и като такава може да си набавите лекарство откъдето пожелаете в Европа. Да доказвам покупка, рецепта, касова бележка. Не. На свободния европейски пазар означава, че може да си купите нещо, където и да пожелаете и никой не може да ви заставя да си показвате диагноза. Има ли други такива случаи от некомпетентност за движение? Най-фрапиращия случай, за който цялото ни общество си затваря очите и може би не разбира, е факта, че, например, всяка зависимост, т.е. всеки зависим човек по света се третира като болен човек. Тук в България ние не вкарваме болните за лечение, не им помагаме, ами ги вкарваме по затворите. Имате предвид липсата на разлика между дилър и наркозависим. Значи, тук болните хора ги правим престъпници, пълним затворите с млади болни хора, вместо да ги лекуваме. В същото време другите болни хора ги арестуваме така зрелищно на улицата. Така че това е сгрешен модел, който няма никъде другаде по Европа, да не говорим в държава нормална по света. И той води до тези
тези извращения. И полицията рови за хапчета. Нали? Това е такава нелепица. Но първоисточника на този проблем е този закон за наркотичните вещества. Сега, извън темата за зависимостта, по принцип темата за политиката на държавата да определя кое е лекарство, да, кое не. В конкретния случай Ривотрил, аз помня, че когато той беше спрян за българския пазар, предизвика трусове сред много хора, че той се използва и за депресивни състояния, не само за епилепсия. Има ли нещо сбъркано и в това? И тук логиката каква е? Здравната логика ли? Или някаква финансова логика? Ще спрем нещо, което е по-евтино, ще внасяме нещо, което е по-скъпо. Например, спекулирам в момента. В случая с Ривотрил е търговско решение на компанията. Тя решава, че ще спре продажбата на това лекарство на българския пазар, което е друга много широка тема, която касае цяла Европа и защо държавите си избират просто в коя държава да продават и в коя да не продават. Това е голям проблем. Ако имаме общ европейски пазар, това означава, че след като продават в Германия, трябва да го продават и в България. И това трябва да е задължително, но това е доста по-дългосрочен проблем. Така че държавата може да определя на какви цени нещо ще се продава, при какви условия, но решенията тук се взимат на едно друго ниво и те са медицински. Добре, благодарим ви. Вдигаме темата с внимание към властите и с уточнението, че пак търсихме МВР за коментар. Втори ден отказаха. Иначе много ми хареса и примера на доктор Петрова с кухненския нож. Това, че някой може да извърши масово убийство с кухненския нож, означава ли, че всяка домакиня, която си купи такъв тип прибори, да речем, за вкъщи, че и вилица и тя става, трябва да бъде задържана. Благодарим ви. Реклама сега.